някакъв страшен лукс. О. О. И то сос как за пържолки, как ще имаш? Мале! О. Ще пробваме космически камили. Ей, мириш точно на... Това мириш на секс. Охо. Това е много... Здравейте на всички, аз съм NoThanks. С мен е Никича. Привет, машина. Здрасти, Ваце. И днеска моята поредица NoThanks тества различни вкусоти и се пренася в арабските емирства, уважаеми зрители, защото ще ядем камили. Директно. Аз като един шейх реших да донесе тук малко камилски работи. Значи Никича беше на екскурзия до Дубай. Обади ми се с рождения ден, каза да взимам ли нещата от Дубай майка. Викам, златото, взимай хотели, 2-3 купи и идвай. Той обаче, взехме ги хотелите, оправихме нещата. И сега решихме да се почерпяме тук. Да хапнем малко арабски щуроти и машини. Супер ентусиазиран съм. Искам да ви кажа, че знам за това нещо от рождения ми ден, т.е. от седмици вече. И нямам търпение тук да пробваме тия работи. Така че, аз дори не знам от това почне. Мисля да свършим с... Имаме и космическа храна. За десерт, нали, да приключим в космоса. Просто директно да свършим космоса. От Дубай в космоса, така ги правим нещата. С какво почваме? Значи, ти не си участвал в тази поредица, така че започни ти. Да, мяра ще хвана. Аз винаги тръгна и се чуя само кое да започна. Ти избираш. Мисля, че го загледахме, този вокален чипс. Леле, много ми почваме. Как звучи. Чай да го покажем. Да, видим. Вижте сега как изгледа. Аз много обичам вокала, не знам вие дали обичате вокала, но смятам, че и той е с начо чиз, той е с вокала на фокусиране. И тук може да си прочетете, нали, може да си позирате, си прочетете на български. Случайно, ако не разберете нещо, може да ви преведем. Много ми харесва да информацията за всички. Не, не, отварям на лъци, ами да се отварям. А, помириш много приятно. Мирише на... не на пържен чипс, а на печен чипс мириш. Някакво зелено. Зелено. Да, бе. Тук да не би марихуаната да се соли. Не, мухлясва. Мухлясва чипс. Идем, че бе. Чакай. Изглежда ми като печен, а не като пържен сега. Да, да. Някакво различно. Добре, пробваме? Да. Айде. Той идем. Много е добро. Ама е точно... все едно не е пържено, а е печено. Обаче... нищо на вокала не се усеща. Усеща се като царевично такова... Вижте го как се глежда това. Някакво зелено, но няма вкус на вокала. Готино, но... готино е много, но наистина няма вкус на вокала. Не би го такова. В смисъл, ако ми го бяха дали и казали това с твоя вкус, няма да кажа вокала никога. Но е много приятно. Иначе вкусът казва сосчето да си припомня. Точно. Някакси, да, напомня за тортилата, царевичната тортила, точно да си гребеш някакви сосчета. Даме ли му някаква оценка? Искаш ли да даме оценка? От колко? До 10? От 1 до 10. Колко му? Аз му давам това 6,5. Аз ще я казвам 7 горе, защото е вкусно, но няма вкус на вокала. Точно. Сега готиното, уважаеми зрители, че с Никича има две оценки. Мога да няма нещо, му хареса, на мен не. И така че да. 6,5 давам, аз ти давам 7. Добре, сега аз ти питам. Давай, избирай са ти, което ти се струва така. Дай тук, което ми е близко. Има някакви... конуси. Някакви конус, ние ще ме пушли. Майтата се разбира се. Това има някакво като сиране тук. Чедър ли, медър ли, кога това е? Да. Пише на арабски. Отзад се вижда, че има някакви май в някакви други вкусове. А, то това нещо някакъв сос да си загребаш. Това е директно да си загребеш с това. Но ние нямаме да си загребеме нищо. Затова директно почваме. Това е суровато. Такива инчуш се продават в тия магазините за наситни ядки. Виж какви са. А, да, точно пак има такова мириш на... и пак мириш на царевич, на зими. Да, да. Това дали има някакъв вкус, то може би има... а, чиз пише всъщност. А то е така, вижте, има някакво риколче, изсипаш пирно кетчупче, штрак загребаш. Много, много готино. Трябваше да вземем да загребем. Знаеш какво ще направим? Сега ще пробваме един сос с това. Добре, че да пробваме първо това. Много добро. От това е адско. Тук високо ще се... представи го със сос, че бабка, така да си загребеш. Правим сос, но със сос. Пристигащия със сосове 2017, майка. Вижте какъв сос имаме. Значи този сос ми е подарък от Flux TNT. Една мега машина, която дойде на Let's Play Пловдив, за да се познаеме. И каза, че... сега в момента ще объркам, затова казвам, някъде от Европа го е купувал. И каза, че супер много му харесва. Така че... много интересно, аз не съм виждал такъв. Сега ще видим. Сега си пълниш колосичето. Сега само не си сипа тук, си голея целия с някакви сосове. Виж сега си пълна. Знаеш какво сега ще извада такова, което има, което е по-хубаво от това? Това го изяждам.
да не ти рясвам. Я си избери през това време и ти. Но какво? Да има хубаво, да мога да влезе вътре. О, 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 майк! Да не прекалиме с сос. Виж какво стана, то стана като някак, то стана като сладкиш. Все едно сипа карамел вътре, ски. О, то. Добре, чакай. Много густо, няма видим. Добре ли с сос? Ами, соса го... Соса е много силен и не усещаш това. Трябва по-малко, служи си по-маничко. Добре. Елегантно. Бърг сме сипвато в една чиника и загребваме. Да, да. Но ние тук правим всичко въздвижение. Много добро. Много добро. Но просто сос е много силен, трябва много малко. И то сос как за пържалки, как ще стои. Мале! Да, и той това каза. Пробай го с месо. Брутално. Ева на Flux TNT. Продължаваме напред. Не мога да го оценя, пробваш някакво. Дай си това продължение. Дай нещо сладко, да объркаме вкусовете тотално. Мере това колко му дава, брат, какво оценка? Ей, верно. Това му давам 8.5. Аз му давам 9 от воле. Десетка няма, защото... Защото винаги трябва да има летва, да е по-високо поставя. Да, да не си сложим на залата второто десетка. Да, да, да. Аз ти пробвам тия директно играем. Това звучи много скандално между. Дай да го покажем хубаво. Да. Това са форми с пистачо и някакви работи вътре други лудници, които не мога ги прочитам, да искаме. Смисъл. Това ми звучи, това някакво все едно сме някакви много големи тарикати и да решаваме да ядем някакви такива неща. Да, да. Имаме ли нужда от нож? Ами това по принцип е най-характерното за, като цяло за арабските емирства, е такива има навсякъде. Отваряме ли ги бъде? Е, какво става така? Упаковане още да се отваря. Още. Я чакай така да ги покажа. Какво? Вижте, пистачето колко интересно за стана. Да, то е. Не, много е странно всичко. И тия формис, аз съм си купувал тук формините са много по-малки, тия са някакви бабачи. Гигантските форми на баба ти Елена, батко. Арабската баба ти Елена, тук идва с формите и... Тия форми са ти... Още нещо трябва да отворя, е ли? Представяш ли сега всяко една по-отделна да е опаковна? А, не, не. Знаеш, ще омазваме, тук ще трябва да носа... Аз съм. Да, чай да покажа. Кажи, ако искаш така да се видят. Я гледай, какво става? Да, какво става, майка, да го директно арабските имейци идват в нас. Много интересно изглеждат, като някой иска да бейс. Мириш на форми? Как си мириш? Добре, дайте да пробвам, чакай сега. Взимам това, лилиите тръгват всички заедно, хоп. Добре. Я ще взимам тази кеш. Вижте сега, какво става тук. Уу, приятно мириш. Я видим. Чакай да отхапаме половината. О, това е добро. Това е някакъв страшен лукс, бе. Някакво много изискан вкус има. Вътре има някакъв нещо като... Тук се чувствам като някакъв шейк вече. Но не мога да обясня дори какво е вкусово. Някакво едно такова много мекичко, много приятно. Към формите, но това пистачо и... Не мога, не е само пистачко. Че. Съедно някакъв мармолад има. Не, те това от формите си получават. Абе, много интересен вкус. Но е форми с нещо допълнително. Не мога да го, дори не мога да го опиша. Много интересен. Но определено някакъв много, много изискан вкус има. Колко струва това между другото? Имаш представа. Това беше към примерно 12-13 лева. Е, значи не е някакво супер тъжкарство. Не. Може би там просто са по... Ефтини тарикатските неща. Да, да, не помня колко но, това е. Но много добре, много добре. Няма. Това е някакво... Определено, в смисъл, ако искам да се направя интересни пред гостите ми, ще извада и това и ще кажа, ето тук брат, а шейховете го едат това. А ти форми с пистачо. А ти форми с пистачо маваш. Добре? Продължаваме ли с солените неща? Corn chips. The original. Фритос. Фритос, майка. От сладко на солено въртиме, да мога да има транзиция. Тежко тук, за да мога после да се пръди. А това по сега някакво бакодирам. Тия пак са някакви такива... Това е, да, пак, се, пак не е пържа. Тя да. Пържа е... Ама това е ново, очаквам да го кажа така. Язен. Това вече пак мирише като че ли пълна... Ооо. Това е много добро. Това нещо не мога да спрямам по вкус. Той е пак царевично някакво.
Ще взем плащ. Те са много мънички. Да. Значи, освен самия чипс, има и някаква подправка. Има някакво нещо. Пишеш ли някакъв? Не знам, не мога да ви го опиша. Това ме е пак някакво като царевично такова. Много приятно. Много приятно. Соленичко. На това я пробвам, че нещо друго ще не помня. Да, не, не, точно. Това е много силно с формите само. Чакай с вами. Ние не давахме оценка на формите. Ей, верно е. Добре, чакай, да. Дай да се върнем с формите. Колко им даваме на формите? Аз им давам 8. Аз по-скоро 6. Ти ми си толкова доволен на формите. Да, мекичко, ама ни сладко, ни е такова, но... Специфично. Аз не обичам да е много сладко, така че на мен ми дава 8. Добре, това чудо. Това му дам, я първи. Това аз трябва, аз ще му дам по-малко от това. Това повече ми хареса. Въпреки, че това става подправка е много приятно, но има нещо, което още ми трябва. Да, нещо му липсва. Добре. Давам му 5,5. Аз да дам и аз 5. Добре. Какво продължаваме? Дай ти избери нещо. Аз... Я да видим това какво е. Да, това е нещо... А това не са такива тия, където се... Добре, я да ви покажем. Crunchy Rocks. Има някакъв фри тикет. Като си купиш това, получаваш Adult Ticket to a Merlin Entertainment Attraction. Адълт тикет ли бе, майка? Отдаме. На някакво порно ли ще ходим? На някакви стриптизи? Купуваш си бомбонки и... Е, така. И спираме на стриптиз. Не има проблеми. То всичко се почва от бомбонки. Уж бомбонки. Това ако не е друго, да, поне много лесно се е такова. Да. Се отвори. За разлика от формите. Формите 40 ги. Е, това тук ми мирише на десетка просто. Това мирише на лудница. Добре, чакай. Това много, много добре мириш. Това е и някакво такова крънчи, това ще е с карамели, някакви работи. Това ще е с тежката захарница, майка. Такъв диабет в пликче. В пликче. Вижте ги какви са. Много интересно. Аз не съм виждал такива. Това е много добро. Това е много добро. Значи, на някои от нещата, които ядох от Англия, наподобяват на това. Имаше едни такива бисквит, но то не бисквитки, но пак шоколадово блокче, което даже пукаха тия, като ги дъвчеш, после пука в устата. А, да, имаше такива шоколади, върна. И беше нещо много близко това, но това е много добро. О, това ми е... А имаш и безплатен билет за стриптиз. И беше сладко. Да, всичко е рай. Добре, чакай, аз ще взема, заредих се, много е добро това. Аз нали знаете, че не съм много по сладките, но... Това е с някакъв млечен шоколад вътре, с някакви... Много добро. Много добро. Аз това му давам десетка, просто не мога. Crunchy Rock. Падна ми десетката, ама никога да направя. Много добро. Аз му давам деветка. Няма какво да му кажа, че не ми хареса, просто... Много е добро, да. А имам и билет за стрипс. Как да не дадеш десетка? Да. Добре. Кое има се още? Има тук солено, не знам. Не, това май пак са някакви, това пак е някакви форми, но те са някакви са вече от скъпото. Е, това е луксозно. Е, това ли е лукса? Я гледай, той е комбиниран, някакъв микс. Мале, а то виж, че леле. Е, тия са луксозни вече, тия бяха яката. Надя. Надя? Надя. Формите. Формите на Надя. А те има 4 варианта отзад. На баба ти Надя, формите си това. Я да видим баба ти Надя, докато е яздила Камила. Какви форми е направила? Те са някакви. А има на чакай, едно се казва Коди Алмонд, Коди Пистачо, значи това пистачо много върви с тия явно. Да. Сагай Хейзълнат и Сагай... Това е много прочетено. Нещо се също не. Той е даза ли отвори? Да. Тук има такова. Прави си върпиш. Цик. Маля, Ники Чево, брат, това уникални неща аз. Нямам думи, тук всичко е някакво много интересно, аз това дори не знам как се отваря, брат. А то виж май, а да. Е така, тук е. Тук вече влезахме в лукс. Тук вече лукзенът. Тук да излезе някакви ключите с злато, виж какво пише. Надя is proud to promote the heritage of Arabia. This gift of desert candy is timeless tradition. We invite you to share it with someone special. Ние тук с Ники ще си правим романтични яденета на баба ти на Надя на формите. Баба ти надо ги опакова, сложи така. Идеално, значи 4 вида са. 4 вида са, че да има са тук. Аз се притеснявам. Тя е толкова елегантно опаковано, че се притеснявам да не развали опаковката нещо. Гледай. Това тук има още. Защита против крадеца на форми на баба ти надо.
Чакай. Оп, така, елегантно се залепило. Виж сега какво става. И тук още на взето. Това е много силно за тестване. Това е точно избрани селекция. Его, лъкшери, какво пише нещо? Лъкшери формици отстрани. Тук пише, чайно почитане на руски, бе. Изискани, изискани арабски финики с орехами. Е, това е, ако искаш. Те, това е, бац. А тук пише Luxury Arabian Dates with Nuts. Е, това е. О, мисля, има по едно за всеки съм. Е, ние това пробвахме. Да, това играхме. Чакайте сега, това пробвахме. Да, а това също, даже с по-малички формички. Тук тези са с лешник, тези са май с орех и тези са с бадем. Да, е, ми идеал. Абе, почваме с лешник. А, даже те си сложи такова да не се намажеш. Е, то няма как да не се намажеш, май. Аз не мога да го извадя. Чакай. Няма как да не се намажа. Сега ние тук трябва да оценяваме всеки един по-отделно. Да, значи това е с лешника, да? Това е с лешника, вижте какво. Мярах, пробваш. Да. Това директно го лапам цяло. Това ми е по-влажно от това, някакси, по-месесто, това беше по-сухо. Тоест, поне според мен, това повече ми харесва от това с лешните. И какво ще кажеш? И тебе май тия нещо не ти харесва. Това като жи, това повече ми харесва, но мен, защото е по... А ти искаш по-дан месец, ето, виждате ли? Добре, на тия, колко им даваме? Аз на това му давам 7. И аз на това му давам 7. Е, добре. Тия другите начи ги пробвахме. Сега продължаваме с... Това с орех. Орех. Чакай, взем си от моята страна. А по-много интересно, само една ядка вътре и съвсем различен вкус има цялото. Да, нещо. Да, цялото нещо се променя само от ядката. Много интересно. Да, на здраве. На здраве. О, с ореха е много добро. О, сореха най-много ми хареса вкуса. Това отива към 9. 9. Тежката деветка тук. Много добра комбинация. Знаеш какво обаче? Дай си сипнем по една вода да оплекнем от плахнем остините, защото е тежко. Почваме да залепваме. Така, завръщаме се тук след като пием малко водичка. Значи аз ти казвам, че почвам да ставам много голям фен на тия форми. Да бе. Аз не обичам по принцип. Аз преди години съм си купувал, ама не ме заребява толкова, може би, защото нямат ядки. Сега ще пробвам последното с бадема и в зависимост от това, кое най-много ми хареса, до сега с ореха ми е топ 1. Купувам си орехи от една страна, форми от друга страна, комбинираме. Добре, последно. Това с кое сега? С бадем. И това звучи интересна комбинация. Тук не се вижда много бадема, но на това на Никича се вижда бадема. Айо, мам. Вижте, бадем ще се подава. Това, по принцип, въобще не обичам форми. Ама с тия ядки... Много интересно с това. А как се променя? Всяко едно с различната ядка и с цял различен вкус. Да видим. Ма с бадема не ми е толкова топ. Да, ореха избит. Ореха обиривът. Значи с бадема е шестица. Не, аз толкова не съм. Много добро беше с ореха. Добре, това са луксозните форми на баба ти Надя. Приключихме с тях. Какво продължаваме? Мале, пръснахме се от някакви сладки работи. Вече заръпнах. Хубавото на тия форми е, че аз по принцип е такова сладко не мога да ям много. Но те не са толкова сладки и много да не ми пасва. Още, че останахме само с сладки работи, нямаме солено да... Имаме. А, има още солено. Дай ме солено да вкараме, че после са сладки. А ние ми той преди, че се взимаме от нещо дали работа. Добре, читус. Аз бях пробвал в видеото, в което пробвам американски вкусоти, ама не такова. Аз бях, че това е с чили. Крънчи чили с чили. И звучи някой интерес, това е читус. Крънчи чили с чили. Майка. Забравих ли в България поради някакви причини сега? Да. И към да раздавам. Имаше ги преди много години, имаше да спитам. Но в някакъв момент без страх. А това няма да ви казвам каква зарибявка. Вижте го, това е... Той изобщо не е полезно, това обаче е толкова вкусно и заребяващо, че... Взимай, аз...
Не знам. От малко не съм ял. Спомням си, че американските, като правихме американските кошни и правихме с таки заедно, докато монтирахме видеото, това беше първото нещо, което свърши. Ало, аз както обичам и леко люто. О, това е... Един още човек. Как да се изяде? Не, не, това е уникално просто. О, като точно леко пикант. Точно леко пикант. И това като изведеш няколко, то пикант, като се настоява, става още по-приятно. Между другото не се усеща с някакво сирене да има, по-скоро лютото такова, но самия, то си е някакъв самия чийто вкус е някакъв много добър. Не знам, аз не мога да спра. Да, а това е краста, ти имаш нуждата все да. По-люто да става. Ма, не. Аз това му славам 9.5. Не мога. Аре, значи... Ма, не, как си... Да, защото те формите са много вкусни, но са на някакво различно начин. Това е на висок левел от... От солените. От солените, да. От такова. Като формите... Аз им давам примерно 9-ка на тия с орехите, но... Това като му давам 9.5 не смята, те някакси не мога и сравня едното с друго. Те са различни категории. Да, различни категории. Трябва да създадем някакви тук таблици, специални такива анализи да направим. Значи от соленото това е номер 1 за мен. Да. От сладкото или това, или това, или солен. Ах, саде. О, тук сложно. Вече е много сложно. Те пак се различни. Това ми е по-меко на мен, аз по-скоро ще избера това. Това е яростно сладко и... Няма проблем. Няма ли, виж тук имаш сладко. Да отварям шоколада камилски. О, да, това ли е черешката. О, това наистина ли е камилски, в смисъл? Да, да, да. Това ще виж. Виж какво става. Това с камилско мляко ли? Какво се прави шоколада? Да, да, вътре самия шоколад е млечен с камилско мляко. И няма вкус на никакъв друг шоколад, кой си ел. Сериозно ли е, брат? Много готин. Някакво супер интересно пак такова. А, то това съм взел с някакви ядки ли? С макадамия ли беше това? Да, това е с макадамия и портокал вътре и камилско мляко и лудница. Аз ще се пръсна от толкова много. Но... Чупи. Няма ли имаш? Аз го откърти, побил. Мирише на черен шоколад с портокал. Това не мирише. Айде пробваме. Да. Като черен шоколад си баш. А другия, който гледа с камилско мляко, беше съвсем различен. Различни камили, различни шоколади. Това си е вкусен шоколад. Да, черен шоколад с ядки и с протокол. Но, пак не е много приятно. Много добър. На този път не се усеща камилското мляко. Култово. Еми, колко му даваме? Аз 8 може би. Аз му давам 7. 7. Аз съм взел грешния начин. Трябваше да имах една камила. Забравя да вземем. Имах една камила. Трябваше да караш една камила тук да се разхожда зад нас. Да, това е толкова да сложим шоколадно. С какво продължавам? Има ли още нещо? Или ай, това? Е, това имаме. Ей, това имаме. О, верно. А това дори не знам. Това пак са някакви такова. А то виж какво е. О, това знаеш какво ще е? Това ще е, може би... Добре, ще видим това. Кое е първо? Мале това. Да, да. Това ми се стори някакво също много... Много интересно. Само като видях каква тук отгоре и викам мале. А това е с кокос нещо. А, бе, може би това е потопено. Какво се виждам от това? Това е... А това крава ще яде ли? Не, не ме зем. Това е мини роз. Не знам да ги показахме. Не, май не сме ги показвали. И това са, мисля, че повечето от вас са виждали такива някакви пастички в кокола. В... В такива. Не виждам. Това е като суха пастичка, наше май. Какъв суха паста и сетих за един Pixel Ace и мой зрител, специално този е проблем. Мега машина е Pixel. Човек с суха паста. Обича сухи паста ли? Виж ли го. Това си е май костническо. Това това ще разберем. Тук тия, които се продават в България. Аз съм нямал такива, дали са същите? На същите мириш. Май си е такова. Първо мен ми се стори, че някакво много по-мекичко. Ама си е такова. Също? Да, няма да ги лъжи, не е по-лъжи. Естествено,
се изяжда цяло, защото не се издържа. Много сладичко, много добре. Ще му дам 6. Много, много е такова обикновено. 5-5 е моята оценка. Мале. Аз вече се чувствам по-дебел, не знам. Ние тук качихме 8 кила за вас. Откакто започна това видео, аз вече се чувствам по-дебел. Е, сега ти е кокосник, не ги има. Царя на лудницата. Това ми се струва, не знам, спрямо картинката ми се струва много сцепен. Нещо тук пише. Това е някакъв бадем. Е, не, ако нещо не разбираш, ти преведа какво пише. Ай го бе. Да се съправя, че учите това. Николко едно чоклет. Ай го е пак такова. Пак е форма. Пак е форма. С бадем, с кокосово шоколадче. Я ми... Последния да затвори вратата. Тук има всичко. Това е прекалено луксозно за мен. Я видим са. А, те си ги опаковани. Те са вижте. Гледай, то си е чиста работа, не е да бъркиш. Мене ме ме прави впечатление, че на ти от Холандия, където взимах, все бяха някакви 16 опаковки и едно друго. А това е много готино, между другото, е така да занесеш за подарък. Цък. Да, ти е шанове, е ти е една формица. Сихапни сме. Сихапни си една формица. Аз вече форми скоро няма да. Да, определен. И смазвай. Това е преки великни скоите. И то прича на такова... На великни скоите. Леко, това е... Ей, мирише точно на... То мирише на секс. О, това е... Това мирише на траш. На много лукс. Чай да го отворим, да го хапнем през средата, за да мога да видите разърс. Има разърс, как ще се случи. Интересно, как е? О, аз какво е това? Охо! Това е много добро. И с този кокос. Това е много добро. Това би орех. Това би орех. Това би орех. Това би орех. Десетка от формия, директно отворе. Десетка, аз виж, аз до сега не съм сега десетка, но... Това е много добро. Това само това му да имам вини. Спирам другото ядене, само това ще ядем от тук нататък. Добре? Добра комбинация. Десетка, десетка, 100%. Това е адското. Оп, чай тук е на сутки, бе. А не че ръжавам, бе? Мале. Това ще форми на топът бел шоколад. Мале! Девето, това става много скандално, бе. Всичко е някакво много, бе. Пак си ти така за приятел да си вземеш, бе. Добре, това е супер готино. Взимаш си 4-5 такива. Слагаш си ги в една купа и като дойде някакви на гости, пробва някакви ненормално яки работи. Това е ти формици. С купица. Да. Made in United Arab Emirates. Майк. Даже и имейл има, ако искаш да изглежда. Мога да им пратя имейл. Много добри форми. Баба ти Надя. Извънка, да се. О! Това е бяло, бе, брат. А верно, че ти казва бял шоколад. Това изглежда също интересно. Майко! Това изглежда много. Това също изглежда много луксозно. Това е пак, че правим разрез. О, това е много. Това е по-сладки вариант. Да, това с кокос ми хареса повече. Но и това е добро. Дъвчи ги има и после вкус качи. Много е добро това. О. Не знам. И това е много добро. Взимам си ги тия двете и само тия ще. По цял ден. Значи на това му давам 9,5 примерно. Или 9,8. Много е добро и то. И... Така като преглътнеш, като вкусиш, като направиш там... Има вкус на белия шоколад, остава, да, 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 остава да, да. Това направо уникално. Много добро. Това му давам аз 8. Много добро. Остана ли нещо? Или да отиваме в космос? Мисля, че са толкова много форми тук е с кокоси, с бели шоколади, с пистачо, с блешници. Е, ние нека страшен лукс, аз се чувствам, аз да докоснах Дубай вкъщи. Добре, готови ли сте да отиваме в космос? Който кое си? Чакай, момент. И сега какво? Ще пробваме космически камили. И по малки крави ще ядем. Какви сте работи? Това е... Значи моето е кукита с айскрим сандвич. Да, чоколейт, айскрим и чоколейт чипс. А той трябва ще различи. Ама, знаете ли какво? Това е транзишън към едно мое бъдещо видео.
Знаете ли, че в България също се правят храни, които се ядат в космоса? И си имаме даже специална такава лаборатория. И аз отидох там, исках да си поръчам, защото исках да пробвам. Но оказа се, че процесът е по-дълъг и може да се случи само 3 или 4 пъти в годината. Кога ще се случи обаче, не е ясно. Така че очаквайте най-вероятно в рамките на следващата година, защото тази година едва ли повече го правят това нещо. Но в рамките на следващата година ще пробваме традиционна българска космическа храна майка. Да, то доколкото знам и патентът е български. Патентът е български, който се използва, аз понеже се запознах там с някаква директорка, патентът е български и той се използва до 2022 и след това обаче измислен друг патент, който ще почне използването му след това. Но добре, айде, ти ли отваряш първи? Попрямя се. Те са различни, но ще изглеждат по един и същи начин. То, това е супер леко. 30 грама. Идеята на космическите храни е, че е извлечена, имат съдържание между 1 и 4% влажно само в тях. Да, тухва. Ще идеме арабски тухли ли бе, май? Я гледай какво става. Какво това? Някаква вафличка. А вафличка верно. Някакво супер. Леко, кое леко. Това не мога. Тук ще стане всичко чай на бюрото да е. Да. Това е, това ще е толкова странно. Гледай какво леко изсъхна. Това сладолет изсъхна, виждали сте? О, то се разпадна. Там може да го пробвам и дома. Той изглежда като бачката тия сладоледите сандвич, сеш? Да, да. Само че е някакво. Я ми там, това не виж едно такова. Я гледай как се открит, то като скалавате, гле. А, то верно е. Че, виж, аз ще чупя едно пред тях. Гле. Не, не мога още. Аз не мога още чупа. Яааа, айде стана. Върчат някакви парчат. Все едно мрамор ще едем. Ма, тук ще едем някакви бетон. Чакай, хапна малко бетон. Добре, аз пробвам с това. Защото няма бисквит. Дай да ми какво става. Това е все едно целувка. Да, точно. Целувка все едно едем. Добре, не вкусна целувката. Да, все едно целувка. Чакай да пробвам сега цялата работа тук. Ще пръсне на всеки, ще фръкне всичко. С бисквитката като го опиташ, ще ползваш. Но иначе това вътре, като гледаш, само е само вкусна целувка с едно. С бисквитката се променя. Някакво десертче. Някакво десертче. Готино е, да. Млечно, има някакъв млечен вкус. Да. Добре, да пробваме другото. Това да видим другото какво е. Нещо това беше с точно тук стана всичко. Судолет сандвич. Добре. Мали. Това е някакво супер модерно, как си ги таковаме. Добре, вижте така. Показах ли го, аз не вече не знам. Космонавтска работа. До 2019. Въжи. Вижте ли, какви са. И само ми е странно това, защо тия пличета са, нека си предварително са нарязани. Може би, защото, нали, защото да се издуват в самолета, представи си как се издуват костни самолета. Може, верно. Гледай се, много нарежда това. Тук трябва да си вземеш, вземи си едно парченце. Оп, ай, това ще взема. Това има някакви вътре, виж какво има така. Това има вътре, това няма такава вафличка. И това си е все едно си ядеш каменяк. Една скалица, добра. Да. Айде да видим какво има вътре. Има някакви вътре неща. Това като целувка. Едно към едно е с целувката. Обаче тия парченца шоколад вече го променят вкуса. Значи да, първият момент абсолютно целувки. Все едно едете. Обаче тия шоколадчета вътре, виждате ли как има? Топе точно това, което взех. Е такива няма. А не, е тук има. Ето като страните. Да, вижда се, вижда се някакви парчета шоколад. И то шоколад е такъв черен шоколад, ако не се лъжи. Да. Но, как ще ги оцени такия? В смисъл, ако не ми беше казал, че това е космическа храна и ми го дадеш просто като десерт, че сигурно ще го оценя ниско. Обаче сега това е някаква космическа храна. Абе, не знам. Аз му давам към 7-7,5. Аз по-скоро към 5,5. Не съм толкова впечатлен, но ми е интересно как... В смисъл, това, че му е извлечено цялата вода и има супер малко... То е реално... Аз не мога да повярвам, че това има между 1 и 4% вода. Каква вода има тук, бе? То това е сухо, тежко. Това е супер сухо. Гледай, то се е баш като скала, абсолютно скала. Изглежда се на един някакви каманяци. И сега ядваме някакви супер луксозни форми, някакви неща и сега ядеме някакви бетони тук и латекс сме си разсипали. Чупне малко латекс, да.
Абе, интересно, готино е, някакво странно е, но е интересно. Интересно е, да. Това и... Кое ти е по-добре? Кое от двете е по-интересно? Е, това е по-готино, защото може би има и бисквитка. Бисквитката много променя вкуса. Бисквитката, като го пробваме без бисквитка, беше едно, като пробваш с бисквитката, е някакво съвсем различно. Същото и с това другото. Когато сдъвчеш вътре шоколадовите парченца, всичко се променя тотално. Дори аз не знам какво да кажа. Всичко беше много интересно, Никич. Между другото, да, огромни благодарности. Ева, просто вкараме в Дубай, в Бранклее на 200%. Изключително съм изумен от тия форми. Не съм знаел, да, ние си говорим, че не съм знаел, че толкова много там ги развиват и че реално формите са толкова добри, когато им се сложат някакви ядки. Аз определено ще стана фен и ще почна да си купувам форми и ядки отделни и си правя миксове. Това нещо, кое беше това по-соло? Е, това е най-якото. Е, това е топ едно за мен. Не знам, много ми харесва. Просто и вкуса, и после вкуса, може би след него е това. Да, но те са точно. Защото тия са адските. И тия формите на баба ти и Надя също бяха много скандални. Много добри, наистина. Пробайте, замете си една формица и един орех и така хапвайте ги по модема. Да, вижте, определено е това. Те може действително да слагат и още нещо вътре, да има някаква схема, но на пръв поглед казват, че са само форми и някакви ядки и се получава супер добре. Аз определено, споделял съм го много пъти, че не съм толкова привърженик на сладкото, докато арабите ме зарибиха с тяхното сладко, определено. Защото не е някакво супер натрапващо се крещящо сладко, а е някакво меко, умерено и много добро. Намекнах ви за космическите храни, които най-вероятно до година ще ги видиме. Надявам се, че сте се забавлявали с това нещо. Мога да хвърлите едно око на канала на Никича, отдолу ще го има в описанието и ще излезе някъде. Също така, ако не сте го познали, това е Никича, с който играеме GTA, че се разцепваме много. Желаем ви супер прекрасен и усмихнат ден и много позитивни емоции. Благодарим на всеки един от вас, който е прекарал малко пътешествието си до Дубай с нас. И чао-чао, машини, до нови срещи. Всичко най-хубаво от нас. Чао. А пък тези от моите файнал, които гледате, не забравяйте да последвате бата ми много тенк, защото прави най-сцепените страшни игри. Аз се насирам, докато снимам. Благодаря много. Чао-чао. Чао.